от вас бил ли е там? Не. Добре, тогава ще се опитам да ви го опиша. Северният полюс е много, много студен и там през цялото време има сняг, много сняг. Дори и животните са бели, например белите мечки. Белите мечки през повечето време спят и тихичко си похъртват. Ето така. А някой от вас може ли да хърта като истинска бяла мечка? Христо, ти не можеш ли да хъркаш? Това сам се пил. Не сте ли пикирали хъркането? Ето така. А още по-бързо можете ли? Браво! Ама. Освен бели мечки, на Северния полюс има и вълци. А някой от вас може ли да хърка като истински вълк? Вълка може ли да хърка? Да вие! Браво! А освен на Северния полюс вълци и бели мечки, има и зайци. Те зъснат през цялото време ето така. Добре, представите ли си как хъркат белите мечки? Как бият вълците? И как зъзнат белите зайци? И как зъзнат зайците? Там се намира къщичката на дядо Коледа. С неговите движещи през цялото време работят. Първоначално работят по-бавно, после по-бързо и още по-бързо. Така, докато дойде Коледа и дядо Коледа впрегне своите вълшебни елени и тръгне да ги раздава за децата. Тихо, някой чука. Така. Снежанка! Стигат на Снежанка ръчичките. Къде отиде? Скъпи деца, дядо Коледа е голяма беда. И ме прати да ви помоля за помощ. Съгласни ли сте да му помогнете? Да! Добре, слушайте внимателно. Какви обутили? Мили малки приятели, пише ви дядо Коледа. Надявам се писмото ви да пристигне на време, защото имам нужда от вашата помощ. Докато летях със своята шейна, пише ви дядо Коледа. Надявам се писмото ви да пристигне на време, защото имам нужда от вашата помощ. Докато летях със своята шейна, теглена от моите бързи елени за вашата страна, шейната ми се щупи. И аз трябваше да кацна близо до ледения дворец на снежната царица, за да я поправя. Тогава снежната царица се ядоса, че съм навлязла в нейните владения и ме затвори в най-студената стая на ледения си дворец. Омагьоса моите елени и ги превърна в ледени статуи. А на мен ми казал, че ще бъда спасен и Коледа ще бъде спасена. Ако вие успеете, като работите заедно и да изпълните 11 задачи. Вярвам, че ще се съгласите да ни помогнете и ще се справите успешно с задачите, за да спасите мен и желания от всички хора празник Коледа. Успех ви желая в задачите. Благодаря ви, ваш дядо Коледа. Чухте молбата на дядо Коледа. Съгласни ли сте да ви помогнете? Да! Как да му помогнете?